Ама те преводите ще бъдат различни. Първо общия превод е на това, след това за всеки ден. Значи аз сега си отделно нас така превеждам всичкото и на всяко отделно му правя такова състав. Чакай сега. Дай първо да приключим с преводите. Първо превеждаш това. След това разбиваме по дни. Пишеш понеделник, изборяваш по-български, срещу него изборяваш английски, както вече си го превел, след това тараторе пишеш. Така, значи ще има и по дни и за седмицата. И след това вече, на той, което е по дни, тогава ще му се напише и калории. Преведе да си ги напишеш. Няма смисъл, защото днеска нямам какво да правя наистина и ще го направиш. Ние не прибавихме някакви сокчета или там някакви питиенца. Питиенца може да прибавиш. Няма да ви почерпим по-късно. Докъде да дойме?